Приятели, продължаваме нашата програма с лекция на Йордан Ангеличев «Екологията и ние. Как се подготвя компост?» Съпредаме. Уважаеми приятели, темата за компостирането напоследък е много популярна, защото се оказва, че голям дял от общия отпадък, който изхвърляме в контейнерите, около 20% може да бъде рециклиран чрез компостиране. Самата дума компостиране от латински означава смес. Сега, няма български аналог на думата компостиране и на думата компост. Затова напоследък масово се използва този израз, който нищо особено, нали, не представлява. Това е процес, при който органичната материя при достъп на въздух и под влиянието на микроорганизми, температура, повишена температура, се получава разкъсване на целулозата, на органичните връзки и се получава компост, който ние наричаме от време оно тор, нали? И който използваме, който купуваме от магазините, пакетиран за цветя, за расът и за подхранване на почвата. Самия компост представлява, е с високо съдържание на хумус, като по този начин се обогатяват почвите и тяхното плодородие. Значи процеса на компостиране е задължително да се извърши, той е аеробен процес, което означава, предполагам как повече хора знаете, процес при наличие на кислород. В противен случай, ако се ограничи достъпа на кислорода, процеса на компостиране прекъсва и се получава ферментация или метанизация, така да се каже, където се отделя метан в процес на разграждане без кислород, нали? Без достъп на въздух. Затова е особено важно при производството на компост да бъде аериран достатъчно добре, за да могат микроорганизмите в него, които извършват основната задача, да имат кислород и съответно въздух, за да могат да функционират. Така да се каже, на компоста трябва да гледаме като на един жив организъм, защото в зависимост от температурата и от неговата влажност, той може да бъде засилен, съответно форсиран този процес или пък забавен. Като как протичат различните процеси на компостиране? Той минава през две фази. Първата фаза е на разграждане на компоста, на органичната материя. И втория е на озряване, в който вече при първия процес температурата се повишава, за да може да се унищожат патогените. Дори температурата може да стигне до 75 градуса в ядрото на компоста. И по този начин патогени, различни семена, нали, на плевели, ако има вътре в компоста, те могат да се унищожат и за да се предотврати съответно всякакъв процес на зараза и на инфекция в самия компост. Така, в първите
дни на компоста. Температурата рязко се повишава, нали, както казах, може да стигне до 75 градуса, но процесът е добре да се регулира, ще ви кажа допълнително как, съответно, за да не превишава 60 градуса, защото вече при 75 градуса се унищожават и полезните бактерии и микроорганизми, които вършат своята работа. Сега, вече при втората фаза температурата спада и стига до около 40-45 градуса, като вече процеса на зреене на компоста може да продължи няколко месеца. Сега всички сте виждали, които и знаете, които, нали, сте живели на село или имате имот на село, това се прави от време оно, нали, в един ъгъл се изхвърлят органичните отпадъци от къщи, от градината, от кухнята и съответно те се огниват по естествен начин, но това става обикновено за година-две при, така да се каже, свободно огниване на органиката. Тук идеята е да съкратим времето на този процес и да подпомогнем по-бързо да се получи компоста. Съответно, може би сте забелязали, когато на туристите в зимно време или есенно време, при по-хладно време, като се разбута торта или органиката, тя пуши и изпуска пара. Нали? Съответно, поддържа някаква температура, което означава, че протича един естествен процес на компостиране. Сега, за да регулираме и за да коригираме процеса на компостиране, е много важно съотношението между азот и въглерод. Органичните отпадъци, които са, да речем, зелени, да речем, окосена трева, стебла от домати, цветя, различни плевели, билки, зеленчуци. Всичко това е с високо съдържание на влага и съответно е с високо съдържание на азот. А тези отпадъци, които са сухи и кафеви, като клони, като също изсъхнали треви, сено, слама, върхари, клечки, всякакви, нали, те са с високо съдържание на въглерод. Сега, в научната литература се описват много различни съотношения между въглерод и азот. Сега, това, което аз съм видял, варира от 10-15% зелени отпадъци със съдържание на азот до 80-85% съдържание на въглерод, т.е. на сухи отпадъци. Кафеви, сухи отпадъци. Сега, значи има различни начини на третиране и на организиране на компостера в едно домакинство. Може да се направи по 3 или 4 начина. Първия начин е на куп, на камара, да се струпат органичните отпадъци, като се редуват един пласт органичен
отпадък с азот, един пласт отпадък с въглерод. И по този начин те естествено могат да си, така да се каже, да се увлажняват, да се процеса да се случва, като съответно пластовете са около 5 до 10 см. Другия вариант е на куп, когато се умесят заедно въглеродните и азотните отпадъци. Значи, при този процес вече става по-интензивно протичане на повишаване на температурата. Съответно, влажността при него, както и при другия процес, трябва да бъде около 60%. Което означава на практика, когато се умесят неща, съответно двата вида отпадък, като се стиснат, да станат на топка, която при бутане след това да се разпадне, без от това да потича вода. Значи, а при силно стискане може да прокапят, да речем, 2-3 капки вода. Но това е критерия за оптималната влажност на компоста. Сега, много е важно така наречената гранулометрия, или много хубава българска дума, значи, колкото са по-дребни съответните отпадъци, толкова процеса е по-интензивен и по-добър и протича по по-добър начин. Сега, много хора имат такива клонотрошачки, които използват. Те са много подходящи за смиване на сухите клони, на сухите отпадъци, които съдържат въглерод, като слама, нали, върхари, клонки и т.н. И по този начин става най-оптимално като размер на въглерод съдържащия отпадък. Съответно, окосена трева или пък някакви стебла от храсти, от рози, които или стебла от почистване на градината, като патладжан и всякакви, нали, плодове, зеленчуци, е добре да бъдат нарязани предварително на възможно най-малки размери, като това, разбира се, не е толкова задължително. Сега, размера на купчината, за да протича ефективно процеса, е необходимо да бъде поне 1 кубичен метър. Като много е важно, ако се третира на куп, да бъде един път седмично преобръщан купа, за да може да се аерира, съответно да се окислява самата органична материя, като по този начин външната част от купа да попада във вътрешната, за да може във вътрешната част, където текат, нали, процесите на по-интензивните процеси на компостиране, да стане по хомогенен начин. Сега, методите, които могат да се използват, освен на куп на камара, така да се каже, може да се направи яма, в която също да се хвърлят, нали, тези отпадъци, като в ямата е по-трудоемко съответното преобръщане или пък, нали, трябва да се извади или да се наново да се вкара вътре. Хубаво е един път седмично това нещо да се аерира, да се преобръща купа. Друг начин е, когато се направят, да речем, две клетки или една, може да се направи от палети, една клетка,
която е с размер на палети, нали, едната страна като куб, от, на който горната и предната страна, да речем, да са, да ги няма, нали, отгоре и отпред. Странично и отзад и отдолу да има съответно палет. Това улеснява много преобръщането, нали, един път седмично, преобръщането на материала, за да може да се аерира. Другия вариант е да се направи от, да се изградят от тухли с определени размери, метър на метър или малко повече. И може да се направят и две клетки, една до друга, които от едната да се прехвърли в другата и след това обратно, нали, съответно да се използва по този начин да се аерира материала. Сега, има други най-различни методи. Например, нали, има и компостери, които се, които са доста популярни и които общините ги финансират и ги дават безплатно. Но те имат, те са от пластмаса и имат един недостатък, че отдолу, значи те представляват като един бидон, малко по-голям. Отдолу имат една вратичка, която, от която трябва да се изважда, нали, първия постъпил материал и да се сипва пак отгоре, за да може да се преобръща, но това е малко по-трудно. Сега, значи от първоначалното количество обема с течение на времето намалява много, когато процесите текат интензивно, което означава, че може да се добавят съответно домакински, нали, от кухненски отпадъци, допълнителна органична материя, като по този начин при процеса нивото и обема се намалява на, на отпадъка. Сега, друго важно нещо е така, значи в клетки, в яма, в компостер и аз съм виждал варели 200 литрови, които са перфорирани и на, които са направени с малък отвор с капак, който е, да речем, с размери на 30 на 40 см, който е една капачка, която се закопчава и самия варел е направен на стойка и с ръчка може да се върти много лесно, просто като, нали, като един вид бетонобъркачка, но ръчно с една лостова система, най-обикновена, може да се върти и всъщност това улеснява умесването на, на материята вътре и съответно аерирането. Сега, готовия компост, предполагам всички знаете това, което се продава пакетирано по цветарските магазини, какъв вид има, то е с кафяв цвят, прилича на си е почва, нали? Реално той си е почва богата на хумус, като другото важно нещо, което, на което трябва да се обърне внимание е, че по време на, на гниенето не трябва да има неприятна миризма. Значи, ако, ако процесът тече, нали, правилно, самата, самия процес на компостиране и на огниване на, на материята мирише приятно. Ако започне да мирише на кисело или на... Сега това се различава от огниването на уборския тор. Като, нали, там вече миризмата е по-различна. Докато в случая на такъв
на този процес, миризмата не е неприятна, а е приятна, миришена на земя и на почва реално. Не е такава остра и натрапчива, каквато е при ферментация или при огниване на оборски тор или съответно някакъв животински тор. Сега, много е важно по какъв начин, т.е. много е важно какво може и какво не може да се слага в купчината от компост. Сега, най-вече от биоразградимите отпадъци, които можем да слагаме, сега това са всички растителни плодове, зеленчуци, укусена трева, храсти, съответно всякаква такава растителна органика. Обелки от, нали, дори могат производствени, от цехове, от пазари също могат да се вземат изхвърлени и развалени плодове и зеленчуци. Много е добре да се слага, да се слагат черупки от яйца в компоста, като по този начин компоста се обогатява с калци и черупките от яйцата трябва да бъдат възможно най-начупени, нали, стрити, ако е най-добре. Сега, може да се слага оборски тор, но може би около 10 до 15% от общата маса, защото иначе по този начин оборският тор ще действа като един вид стимулатор на процеса на компостиране, но ако се сложи в по-голямо количество, той тогава започва да преобладава оборският тор и се получава друг вид ферментация и компостиране. Така, може да се слагат билки. Сега, кашони и хартия също могат да се слагат в компоста, но сега тук има един спор, който е малко зависи, нали, става въпрос за кашоните, тъй като в кашоните, при производството на кашони се използват някои лепила и свързващи компоненти, които след това, ако искаме нашия компост да бъде съвсем екологичен, нали, е малко спорно дали е добре да се слагат кашони. Но ако се слагат кашони, е задължително да не са с надписи на, нали, от мастила, както и на хартията. Сега много от производителите слагат и вестници, но моето лично мнение е, че не е добре да се слагат вестници, тъй като имат отровни мастила. Така, много е добре да се слагат картонени кори от яйца, като се накъсват съответно. Те са много хигроскопични, те са с високо съдържание на въглерод също. Така, пакетчета от чай, утайка от кафе може да се слагат. Сега, пакетчетата от чай е добре да се разкъсват и да се следи дали самата външна обвивка, дали не е от синтетичен материал, защото по този начин ни вкарваме пластмаса, която не е подходяща. Но напоследък вече много от фирмите използват такива материали, които не съдържат синтетични влакна и са подходящи за компостиране.
Така, брошури и други с глянцово покритие, казахме, че не са подходящи. Стара почва от растения, сухи зелени или зелени стайни растения. Също така могат да се компостират памучни и вълнени тъкани, като е желателно да не са боядисани, защото боята е нали, вредна. Сега, какво не трябва да се компостира? Значи, много е важно да не се слагат в компоста месо, кокали, млечни продукти, олио и производните, защото по този начин процеса на компостиране веднага спира и започва процес на ферментация, на гниене, което не е добре. Сега, за хляб също е малко спорен въпроса. Някои източници казват, че маята в хляба стимулира нали, процеса на компостиране, което вече е въпрос на лична преценка. Дали ще се слага хляб или не. Още повече, че хляба, когато се сложи в компоста, той привлича гризачи, привлича съответно различни, може да привлече хлебарки и т.н. В никакъв случай не бива да се слагат изготвени храни. Сега, за кухненските отпадъци това е много важно. Например, цитруси също не е много подходящо да се слагат, защото първо, че те са обработени външно, както и бананите, макар че бананите съдържат имат високо съдържание на калий, те се потапят в едни вани с такива химически препарати, за да бъдат по-издържливи. И съответно, ако искаме да имаме качествен компост, нали, не е много добре, или пък да се измиват предварително, но цитрусовите плодове и обелките нали, от цитруси, те вкиселяват състава на компоста. Сега памучни тампончета от грим и т.н. също не се препоръчват, защото нали, имат химия в тях. Така, изпражнения от домашни любимци също не бива да се поставят в компоста, защото обикновено тяхната храна не е както на тревопасните и на преживните животни. Така че тя е обикновено нали, на местна основа, местни полуфабрикати и съответно техните изпражнения не са подходящи. Така, въглени и остатъци от изгорели въглища също не бива да се слагат в компоста. Те не са добре приети. Мокри кърпички, за които знаем, че са вече навсякъде, се използват. Те по същия начин не бива да се слагат в компоста, защото са на синтетична основа. Така, иглолистна дървесина. Също и иглолистната дървесина, тя вкиселява и намалява pH-то на компоста и не се препоръчва. Значи, ако се, да речем, отглеждат буровинки или пък някакви горски такива култури, те предпочитат киселата почва. Моля? Ягоди не. Малини, капини и най-вече боровинки, защото те обичат киселата почва. Моля? И френското, и белгийското гроби също. Така, разбира се, метални отпадъци, пластмаси и полиетилени, изкуствени дрехи, битова химия, препарати, нали, найлон. Също много важно е да не се слагат листа или клони от орех, защото
Те съдържат, имат високо съдържание на йод и съответно йода прекъсва процеса на компостиране. Това е в общи линии. Ако имате някакви въпроси, слушам нещо, което ви интересува, или някой да сподели опит, ако, нали... Дървесна пепел? Дървесната пепел е със съдържание на кали. Тя е... може да се слага, но в умерени количества, да речем 5-10%, защото иначе ще задържа процеса на ферментация. Там вие... Дървесна пепел може, но съответно по-малки количества. Друго... Структурата казахме. Значи, пак това да повторим, че трябва да бъде рехава самата купчина, за да може да има достатъчно въздух. И дори Чичо Веско Орешков, когато по-рано сме говорили с него, той тези клечки от аронията, той с лозарската ножица ги надребняваше на малки парченца. Разбира се, сега вече има клонотрошачки, които са много мощни и вършат тази работа много по-добре от лозарската ножица. За периода за озряване и за процеса на ферментация, при един такъв правилен подход, да речем в началото на пролетта, компостът може да претърпи много кратък срок, нали, да се процеса на ферментация. За 2-3 месеца той може да така да се каже, да прикипи и да се преобразуват органичните отпадъци във вид на компост, като след това около месец-два е необходимо, нали, да се остави, да се озрее компоста. Сега, след като е готов компоста, тъй като винаги в него остават някои по-едро, нали, габаритни такива части, е добре да се пресее и това, което остане като по-едри частици, се добавя отново в компоста, един вид като мая, които подпомагат, нали, процеса на компостиране. Така че след пресяване това е много подходящо и е много ползотворно и скъсява времето за... За пресяването какво да се подготвим? Какво ситото да бъде? Не ви разбрах. Ситото за пресяване какво да бъде? Как? Ситото с, да речем, 1 сантиметър отвори, за да може, нали, по-едрите частици да не влязат в компоста. Разбира се, ако го ползвате за градината, нали, може да бъде и с по-едри частици. Лозови пръчки също, тъй като те са доста, нали, като количество есенно време, също е добре да не се изгарят, както ние сме свикнали да го правим, за да се отървем бързо от тях. Съответно тези клонотрошачките много добра работа вършат и те ги надребняват на размери около сантиметър, което е, значи, колкото е по, нали, частиците са по-дребни, толкова по-бързо съответно ще протече процеса. Това е в общи линии. Някакви други въпроси, ако имате. Трябва ли да има
Какво дали има? Червиите са много подходящи и са винаги добре дошли в компоста, защото те преработват органичната материя и образуват хумус. И са много подходящи. Сега, по време на протичане на компостирането, в него има най-различни такива инсекти, нали, които не всичките са, нали, много от тях са благоприятни, нали, за процеса на компостиране, защото те първо аерират, различни стоношки, бръмбари и т.н. Те се хранят с тази органика, съответно това, което отделят, е вече, нали, добър натурален продукт, така да се каже, и са добре дошли и червеите, и различните, нали, инсекти в компоста. Значи, това са основните неща, нали, казахме, че колкото е по-голяма купчината, съответно процеса протича по-добре. Сега аз съм виждал във Франция, там се правят такива клетки огромни, където във вътрешността на купа наистина съм виждал с очите си, че температурата е 70 градуса, което наистина е невероятно. Но там вече става въпрос за промишлено производство, където се прехвърля от клетка в клетка. Те имат съответно такива колекторски фирми, които събират от еднофамилните жилища два пъти седмично или дори три през ден. Събират органиката, като съответно провеждат такава информационна кампания. И там вече се контролира какво се слага в компоста. И те имат, да речем, 15 клетки, където едната седмица в едната клетка, втората седмица във втората, третата, и така, и всяка седмица прехвърлят всичкия отпадък във всяка следваща клетка. И по този начин хем се аерира и хем, нали, това вече става просто за промишлено, нали, производство. Но в нашия случай ние можем да си направим един компостер от варел или пък от палети, да се скуват, както казахме, две клетки и съответно да се прехвърля от едната в другата с вила, с лопата, нали, и да си произведем хубав компост, защото ще знаем какво сме сложили в него и съответно да е екологично чист. Сега, земя и пръст, когато се сложи, тя ще спре притока на въздух. Така че може да се сложи минимално количество почва, но е хубаво да се увлажнява, както казах, нали, по който начин да се проверява, да се свие на топка и да, като се стисне силно, нали, и след това като бутнеш да се разпадне. Сега, хубаво е мястото, където ще се избира, да бъде полусенчесто. Хем да не го грее целодневно, защото тогава може с лейката, ако няма, нали, друго подходящо място, трябва периодично да се полива с лейката, за да се поддържа влажността. Нали, или пък да е, нали, в някой ъгъл полусенчесто, за да може да не е постоянно изложено на слънце. Хубаво е, да речем, зимно време или пък когато е по-студено времето, да се метне отгоре една стара черга или някакъв плат, нали, за да все пак да запази топлината, нали,
Ако има климатик, нали, да го сложите в климатик, 25 градуса е най-добре. Други въпроси, ако имате? Да. Аз искам да споделя един опит. Ние да? Няколко години се занимаваме с компостиране, с биоземеделие, отглеждане. Ето човека с най-богатия опит. Не е с най-богатия. Занимаваме се с биоземеделие и имаме компостер, който е изкопана яма. Да. Правиме всичките от окосяване, от всичко да. Там отива. Да. Хранителните ни. Има един такъв неудобен момент. Идват змии. Змии? Там. То, винаги около компостера намираме някакви змии. Никога не съм да казвам. При нас има. И другото е, когато изнеса готовия компост върху градината, какво се получава? Почва да никне авокадо, бъпеши, дини и ред други неща, които не ги очаквам. Билки всякакви, невен. Всичко, което съм го извадил и съм го сложил на компоста, после си го намирам на копър. Намираш цялата... Селото земеделие. Ами, вижте, да. Това се случва наистина. Може би, ако се достига до 60 и няколко 70 градуса температура, може би част от тия семена ще отпаднат. Не отпадат. Ами ще ги ползвате, значи като зелено торение, нали? След това преминавате с фрезата и то става зелено торение. Ами други въпроси, ако има някой. Мариятун ползва куприва. Да, купривата, значи също е много добър материал. Аз всяка година си правя така в началото на пролета. В един 200 литров варел слагам куприва с корените. Ако имате възможност да сложите глухарчи, също много добре. И една трета от варела го напълвам с куприва, глухарче. Може да се сложи и... Фацелия също. Фацелия, да. Не съм слагал фацелия. Фацелия слагал съм... това змийското мляко, жълтото, което пуска. Една билка. Да. Тя е много се разпространява и е много, много подходяща. И заливам го варела догоре с вода. То това е, нали, чичовеско, мисля, че го обяснявам. Заливам го догоре, този чичомитко, т.е. чичомитко от Асеноград. Бачко ли беше? Да, бачко. Да. И съответно купривата ферментира и добре е да се държи около 30-40 дни, след което се изважда купривата, защото ако се остави купривата и почва да завъжда бели червеи, които не пречат после. Аз съм поливал заедно с тях и съответно става и за пръскане, става и за стимулиране на компоста, нали, за процеса на компостиране и при пръскане и при поливане се разрежда 1:10 след 40-я ден, защото става много силен концентрата. Се разрежда 1:10 за поливане, а 1:5 с вода за пръскане, като трябва да ви кажа, че е ужасна миризмата. Много гадно, много гадно мирише, отвратително. Обаче пък да ви кажа, моя опит е такъв, че растенията просто се издърпват, тръгват нагоре като луди от купривата, защото... 1:5 за царението, 1:10 за листното. Аз, добре, може, значи обратното. Аз така го правя и да ти кажа. Не са ми изгаряли до сега листата. Много неприятно мирише наистина, но растенията, това се получава с високо съдържание на азот. И... наистина много добре действа на всякакви култури и
и доматите стават по-вкусни, изобщо всичко много добре се влияе от копривата и съответно и процеса на компостиране се стимулира. Но миризмата, тя преминава като се полее, нали? Човек като внимава да не се залее или да се намокри. Копривата я препоръчвам, много е добра. Но аз имах глухарче и при фрезоване излязоха много корени. И с корени от глухарче става наистина много силен, много силен разтвор, компот. Пепел не съм. То става. Кошата, да. Горска почва взимам от гората за микроорганизми да лъжат. Това става много добре. Да, това. Мериш ужасно. Мериш и да. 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 А и пепелта да е от чароколи най-вече. Да. Пепелта от чароколисни. Да. Пепелта от дъбови. Пепелта и да, и тура от чароколисни гори. Да. Най-добре. Моля? Брата каза, че добавя тор от калифорнийски черви към разтвора от копривата, горска почва, моля? Да, малко кокоша тор и горска почва от широколисни гори. И друго имаше ли? Пепел. Може и каменно брашно, да. Каменно брашно също. Добре действа. Ами това е, ако има някои други въпроси, аз не знам, времето сигурно го просрочи. Извинявам се на... Кой ще еш да бъде след мене? Благодарим ти, Данчо, за така Зор. Интересната... Надявам се, че бях полезен. ...в приложен и теоретичен аспект. Моля? В интересната, нали така, беседа в теоретичен и приложен аспект. Всичко си проучил. Благодарим. Да. Благодаря за вниманието. Давам микрофона на Жоро.